Областният управител инженер Георги Ранов и кметът на Гълъбово Николай Тонев подписаха договор за безвъзмездно прехвърляне на имот, частна държавна собственост на община Гълъбово. В имота се помещава професионалната гимназия по енергетика и електротехника. Миналия път ви споделих следващата община, с която днес ще подпишем договор за безвъзмездно прехвърляне държавна собственост в общинска собственост и община Гълъбово. Именно това са поземлен имот с площ 26693 квадратни метра. Именно построените в него 7 броя сгради, това са в управление на професионална гимназия по енергетика и електротехника. Сградата ще стопанисваме така, както сме правили с всички общински сгради. Надявам се, че тя ще придобие съвсем друг вид скоро, заяви кметът на Гълъбово Николай Тонев. Искам да ви кажа, че сме сключили договори с всички предприятия, които са на територията на община Гълъбово в областта на енергетиката. И те по един или друг начин се задължават да поемат ангажимента си, едно да поддържат сградата и второ да осигурят работа на учениците, които завършват техникума, а те са в областта на енергетиката. Това е един процес, който наистина трае доста време. Аз се радвам, че имам възможността точно това управление на община Гълъбово да подпише договора. И пак го казвам най-отговорно, поемам ангажимента сградата да я стопанисваме така, както подобава. Подписването на договора за безвъзмездно прехвърляне на имот е поредния пример за добрите взаимоотношения между държавната и местната власт. Надяваме се, че община Гълъбово ще бъде добър стопанин на новата си собственост, каза след подписването инженер Ранов.